Приемам вашата работа да отбележите Деня на будителите по специфичния начин, който сте избрали през паметта на изграждането на НДК, като една необходимост, като едно запълване на една голяма празнота. Иначе аз като скулптор мисля, че трябва да кажа отново, че скулптурата е изкуство на мълчанието. Така че аз нарушавам това правило, като се опитвам по този начин да ви съдействам, защото намирам, че това е кауза. Да работите за паметта, за онова, което е направено преди нас и върху което стъпваме. Чрез вярата ние знаеме, че сме само една прашинка в всемира, който е създаден от Всесъздателя. Чрез правенето на конкретика като фигура животно, ние можем да си дадем сметка, че това винаги го казвам по отношение на себе си, че между първия човек, който е посегнал да прави женска фигура или животно, и мен, аз не виждам никаква разлика. Просто има, да речеме, 20-30 хиляди години дистанция, което е една важна особеност. Както от време на време в разговори с по-младите хора, с студентите най-вече, не го казвам като провокация, а като един откровен монолог. Каква е разликата между Микеланджело и Лаокоон, скулптора, който е направил Лаокоон? Има 1500 години дистанция. Но иначе е толкова дълбока връзката, че ти виждаш едно безкрайно дълго време, направено в една, иначе, фабула, външна фабула. Исках да ви попитам, според вас има ли съвременни будители и какъв трябва да бъде съвременен будител? Според мен, когато се употреби тази дума, човек трябва да тръгне от себе си. Какво събуждам в себе си? И кое е онова, което най-лесно заспива в мен? И това е онова невидимото, което, ако кажем, че ние сме материално битие и материално присъствие в този свят, което безспорно и видимо е тленно и си отива по биологически причини, но заедно с него, така е написано в най-древните още духовни практики, че имаме ум и душа. С тези два компонента ние сме част от така наречения духовен живот. Така че според мен будителството би трябвало да тръгне, според мен, ако човек истински го осъзнава, от този въпрос: какво събуждам в себе си? Какво би трябвало да събуди нашето общество? За мен изключително тревожно е крайния консуматизъм, консуматорски подход към живота на съвременното общество. Изключително голямата ескалация на агресията, която се предизвиква главно заради това, че доминацията трябва да бъде единствено и само на ниво материално унищожаване на различния. Невъзможността да приемеш различния, да приемеш това, че си част от един всемир, който е безгранично голям, в който нашето его е изключително дребно и малко. И тогава слугуването на това наше силно материално его се превръща в беда, в робство. Докато обратното, ако все пак си спомним, че в нашата природа Всесъздателя е заложил и духовното начало, това в много по-голяма степен ни прави свободни. Съвсем наскоро бяха дните на свети Иван Рилски, който, когато говорим за будителство, естествено ще се сетим за тях, защото те дават един реален пример, че в човешката природа духовното начало така доминира в личен план, че те просто игнорират материалния компонент на своето съществуване. В днешно време това звучи вероятно смешно, може би като гротеска, но аз намирам, че ако не си приложат към себе си хората, които владеят големите енергии на света, за самоконтрол на тези драстични неща на нашето време, именно агресията и консумативизма, то света не отива в весела посока. Поне аз, може би съм твърде възрастен, аз не виждам нищо оптимистично в това. И оптимизма
би дошъл, ако се забележат хората, които наистина са будители. Има ги, разбира се. Аз не мога да ги назовавам. Това са всички хора, които полагат усилие в посоката, за която говорим. Според мен в сегашния свят твърде малко се говори за духовните постижения на личностите от близкото минало. Когато сте създавали България земя на древни култури, заедно с Ангел Станев, как дойде идеята за това произведение? Изобщо да ни разкажете за атмосферата тогава? Имаше ли някакви ограничения или имахте свобода да творите каквото искате? Тук е мястото да се каже, че в този период твърдя, и ако има хора, които не мислят като мен, аз ги кана да говориме фактологично. Беше минала генерацията на достойните наши живописци и скулптори от предишните генерации, които очевидно са и сега стълбове на нашата пластична култура. Това даваше възможност на нас, по-младите тогава, да имаме вече един базис, върху който поне аз никога не съм чувствал и не съм преживявал някой да стои да ми слага вилица на врата и аз с синджирчето да вървя по някаква следа. България, страна на древни култури, я направихме колажно, с много дръзко движение през времето. Там има фрагменти, които започват от протокултурите на България и свършват с проблема на движението, с проблема за раждането на живота, което е в центъра. Това е една централна композиция, направена изцяло от Ангел Станев. Така че искахме темата да бъде тълкувана в един широк диапазон, нали? Не само в исторически план. Така че аз по-скоро мога да кажа, че съм благодарен, че това беше направено без никакви външни влияния, преса, неща, които в сегашно време се злоупотребява в голяма степен от хора, които не са участници в този процес и които за мен неразбираемо се опитват да зачекнат всичко направено в предишния период. Има догматично време, но достойните истински творци в българската пластическа култура, ако трябва да изброя имена, списъкът е внушителен, мога да го направя с удоволствие, вече бяха пробили тази догматична теза за формализма. В тази работа ние сме направили нещата по начин, по който сме ги искали и чувствали. И ви давам детайл, работихме ги тук в моята плевня, защото в това време нямахме други ателиета, освен това. Аз бях почти на 30 години, Ангел е няколко години по-голям от мен. Това е плевнята на дядо ми, която като завърших академията след няколко години лутане, реших, че това е моята база, за което безкрайно съм благодарен на моя човек, дядо ми, който тук бяха каруците. Нататък лека по лека усвоих всички пространства, защото животните изчезнаха и изчезна и сеното, и затова се появи място за моята скулптура. Това е пещ, в която сушехме калъпите и 20 години ляхме бронз в ливадата, за да може да имаме творческо начало, нали? Защото леенето в бронз е тежка и скъпа работа и по тая причина се научихме да го правим сами и го правихме 20 години. Времето на Людмила през моята творческа практика за мен касае годината 78-88, 10 години. Време, през което в цялата работа на Съюза на художниците, тогава с председател Светлин Русев, имаше една абсолютна разкрепостеност на догматичните представи за изкуство. Бих казал една принадлежност към редица европейски тенденции, те не са само тенденция и стилове, които всеки, който желае, може да проследи, минавайки през колекциите на големите областни галерии на България. Това, че НДК беше изградено в този мащаб
със сигурност има значение нейната личност. Естествено, дъщеря на Тодор Живков, но фактологически могат да се изброят имената на художниците, за които преди малко говорих, като едни реални, мощни постижения на онзи период в българската култура. Но предполагам, че Людмила Живкова беше осъзнала необходимостта на културата да бъде, въпреки политическите догми, да бъде една свободна зона за изява на българското индивидуално творчество, защото все пак културата преди всичко е индивидуално творчество, което е сензор за едни обществени турбуленции, да ги наречем, или турбуленции, или просто вълнения, или, ако щете, и обществена среда, като теза и антитеза. В този аспект аз виждам нейното присъствие. Мисля, че в тези 10 години имаше една огромна част от българските художници, говоря за тези, които работеха като такива, като свободни художници, те всъщност могат реално да бъдат видяни като антитеза на догмите, на политическите догми и като една територия, в която се казва въпреки догматиката, въпреки определени политически ситуации, които са крайно неблагоприятни за индивидуалното творчество, тези, които бяха обречени да бъдат художници, работиха в този период. Никой не те пита кога си роден, в кое време. Генко Генков е на възрастта на баща ми. През това време, когато 80-те години, Генко е роден 23-та, нали си представяте на какви години е той и с какъв характер е неговото изкуство. Същото може да се каже за плеядата наши блестящи майстори, към които аз изпитвам възхищение и казвам, че е редно едно общество да отдаде значимото на своите личности, въпреки догматиката на системата. И това просто не е честно, ако не се казва. Защото повечето от тях, да не кажа всички, са в отвъдното. По обясними причини. Като започнем, вероятно най-възрастен е Дечко Узунов, но там са Светлин Русев, там е Галин Малъкчиев, там е Валентин Старчев, чиято работа злощастно беше разрушена по един брутален начин. Там са Павел Койчев, там е Ванко Румов, Атанас Яранов с тая блестяща мозайка, която просто... Списъка наистина е внушителен. И преди малко Иво ми каза нещо впечатляващо, че няма нито една петолъчка в НДК. Как това е възможно? Ами аз казвам, възможно е по тази причина, че достойните хора на културата бяха успяли да отвоюват онази територия, в която зависи да правиш нещата така, както можеш. Защото всичко е въпрос и на личен потенциал. Тук направих за атмосфера, разбира се, за днешния случай. Тези са едни от най-паметните неща, които имало да се случат. Едното е монумента на предела, който е посветен на Илинденското въстание. Там е детайла, тук също е детайл. Направих едно възнесение, защото там е една огромна саможертва, ако сте чували историята на Радоновата чета. Това там е в Швейцария на един пленер международен, който е мащабен и за пръв път употребих тогава тези кошници, им казвам, на тези форми, в които паяжината държи тежката материя. Металната паяжина имам предвид. Това тук е една от най-мащабните неща в Индия, в Барода, в Гуджерат. Реализирах една композиция, която се нарича "Друг мост на реката". Тогава имах така тежки изпитания в живота и затова си представих, това е една метафора на пътя. Това ми е черновата за композицията, която направих на Националния стадион Васил Левски. 3 диска, като вложих и така една литературна ирония, че от 5-те олимпийски дискове 3 са паднали в България, другите са някъде по света.
Ако трябва да говорим за хората на изкуството, като един вид будители, които събуждат духовността в хората, и трябва да се фокусираме по-скоро върху България, какво бихте казали за държавната политика? Дали държавата подкрепя будителите? Дали подкрепя културата? В последния период считам, че държавата е оставила културния процес на самоуправяне, да го кажем. Ако решим, че това е един добър подход, да речем, че е добър. Аз не мисля, че изцяло е добър, защото държавата е една обобщена енергия, която е незаменима, която не може да каже, тя културата сама трябва да се оправя. Намирам, че има силно абдикиране от това участие на държавата. Първо като стимул на младите хора, които тръгват. За мен, на моята възраст, на мен всичко ми е наред, нали? Какво да искам, но младите хора имат нужда от една агора, на която да се показват нещата. Разбира се, има успехи на много от тях и всеки успех на човек, работещ човек, за мен е и личен успех. Но мисля, че не е достатъчно да се казва, културата е нещо независимо от участие на държава, че трябва да има самостоятелно развитие и така нататък. Тук се изкушавам естествено да направя и някои така, понеже моите думи не са достатъчно изразителни, бих направил цитати от Кирил Петров, нашия велик живописец от предишното време, да издигнем духа, да направим място на истината. Това са негови думи. Или най-големия. Винаги се дразна, когато трябва да се стигне до класация най-голям, най-малък. Такова нещо няма, но изпадам в схематизъм, за което се извинявам. Майстора с неговото пантеистично съществуване като творческа личност, с това утвърждаване на светлото начало в човешката природа, която достатъчно много тъмнина имаме априори. От сътворението още, от Каин и Авел е писано на човешката природа да е противоречива, да е с страхотен диапазон на прояви, но в край на краищата, според мен, културата е това, което в тъмния лабиринт на битието е светлинката, която казва, има го и това. Не, че елиминираш. Напротив, всички съществуваме в нашето материално битие. Даже бих казал, че ние сме изцяло в негова власт, особено сега, в сегашното време. Но ако се забрави за в този лабиринт, че има и нещо друго, и това нещо друго е именно духовната страна на човешката природа, а тя е проявена през творческите личности, защото ако сега е момента да кажа, ако някой ме запита в предишния период какво можеш да изброиш, аз отново казвам, никой не знае в кое време ще се роди и на кое място, но времето на социалистическия период на България е времето на Йордан Радичков, на Константин Павлов, на Тончо Жечев, на великите художници като Генко Генков, като Галин Малакчиев, като Иван Ненов, като Светлин Русев, като Георги Божилов Слона, като Стоян Цанев, да изброявам ли, нарочно приказвам за тези, които са в отвъдното и които няма как да участват в нашия разговор. Сега проблема за паметта е ключово важен за здравето, за духовното здраве на един народ. Не само заради една егоистична такава елитарна. Тя е елитарна, разбира се, културата в своята същност като правене, но тя има своя социален аспект и влияние. Това е гипсови оригинал на една от трите геи, които белгийският колекционер Юго Вутен ми поръча. Те са три големи женски фигури на тема гея, отново природата майка, като женска фигура, разбира се, и които бих апелирал наистина да не се губи връзката с огромния център, арт-център Уго Вутен, който се намира на 60-70 км от Брюксел.
в една бивша индустриална сграда в град Ерентал се казва, а парка на Вутен е на 200 декара прекрасно място с една 300 годишна къща, превърната от Вутен в нещо чудесно. И там има огромен брой български работи, може би са около 100 автори. И мисля, че няма друго като мащаб друг такъв център за изкуство с такова българско присъствие. И тук е мястото пак с леко недоумение. Мисля, че не се отразиха тези неща в нашите медии. Не се знае особено много за тях. Не ми е обяснимо защо, тъй като това се случи благодарение на този колекционер, който дойде, селектираше по свой вкус. В неговата колекция има Пикасо, има Лембрух, Джакомети, има Христо Явашев и 1000 български работи в един парк, в който аз лично си завиждам, че присъствам в този парк, но освен мене мога да ви изреда всички участващи в него. И това е един внушителен творчески акт за нашата съвременна култура. Посягаш към изкуството, след като е изчерпан логоса. Това са думите и на Ортега и Гасет, нали? Че краха на логоса поражда необходимостта от изкуството. Да се прави изкуство е там, където логоса е приключил. Да правиш изкуство означава да осъзнаваш, че има въпроси без отговори и тази липса на отговорите е всъщност отговора чрез изкуство. Така че темите винаги, поне в скулптурата, са там. Могат да се изброят като фабула, нали, животно, фигура, но в дълбоката проекция винаги според мен е този казус. Нали, да даваш, по-точно да кажеш, че има въпроси без отговори и в самото отсъствие на точен, конкретен отговор е смисъла на това да направиш изкуство. Така че аз при себе си формулирам няколко неща, които мисля, че са с едно дълговременно присъствие в историята на изкуството. Това, което виждате, е един бивш овчарник, който преди почти 20 години с мои млади колеги го превръщаме в арт-център. Направихме издружение с идеална цел, казва се арт-център Дрен. И тук аз приотих нещата, които съм правил, част от нещата, разбира се, които съм правил през живота си, и го намирам за склад-галерия, който отговаря на моя характер и на това, което съм правил. Надявам се, че моите млади колеги ще го превърнат наистина в много активен арт-център. Те вече работят в тая посока и са много сериозни млади артисти. Така че струва ми се, че в това трансформиране на функцията на едни съществуващи сгради има голям ресурс. Особено за артисти, хора, които имаме нужда от покрив, от свободно пространство, от място, в което да можем да работим спокойно. Ако трябва да ви върна пак към НДК, тъй като вие присъствате в съкровищницата на Националния дворец на културата, освен с България земя на древни култури, с конникът, който ни дарихте, който е натри, с тези скулптури, които правите, с тези статуетки, които са наградите перото всяка година. Какво е за вас Националният дворец на културата? Дух, символ? Значи във всички случаи Националният дворец на културата първо е един много мощен факт в културния живот на България в последното време. Ние просто нямаме такъв аналог. Там с Ангел Станев направихме този релеф, наричам го паметен и много значим факт в моето лично творчество. Той събира наистина произведения, които според мене ще изпадна отново в клише, могат спокойно да бъдат гордост или най-малкото мощен факт в културната история, последната културна история на България. И ако хората, които искат да изследват,
могат да го видят, да го покажат. Според мен, те са длъжници на нашия народ в тая посока. Не е показан този факт. В неговия реален смисъл и в неговата фактология, отново казвам фактология, не става дума за пристрастие. Така че той носи белега на своето време в своята, да речеме, мащабност. Но една толкова, все пак, нашата държава не е преситена от такива факти, не е преситена от запазени палати, като да речем огромна част от европейското общество, нарочно обобщавам, в което царските дворци се превърнаха в институции за култура, така че намирам мястото на НДК за много важно и за мен лично е жалко, че не е достатъчно достъпно на най-широка основа от най-малката възраст. Децата имат нужда да им бъдат показвани артефактите на тяхното място. Това не означава, че давам оценки за културата на други народи и на други общества. Аз оценки не давам, имам само мнение, но е огромна липса това, че на нашето младо поколение не се показват и не се показаха постижения на българската духовност във всички области на културата и това води до едни негативни неща, на които сме свидетели. Например, дезинтересиране въобще към бих казал, към духовния процес, колкото и схематично това да звучи, но знаеме добрите примери, говоря най-вече в Европа и не само, защото имах щастието да бъда и в Индия неколкократно. Виждаш как малките деца от най-крехка възраст до студенти пребивават в културните институции на своите места. Това в България, за съжаление, липсва. И го казвам преди Деня на будителите с някаква малка надежда, че това може да се коригира много лесно. Защото това никой не може да ме убеди, че е въпрос на някакви материални ресурси да можеш да вкараш в образованието и културния процес, културните факти на своята държава, на своето отечество. Това за мен е огромен пропуск. И нека си го кажем преди Деня на будителите в прав текст. Говорихме си преди малко за насилието и за такива неприятни теми и затова искам първо да ви попитам за любовта като контрапункт на насилието. Според вас любовта може ли да намери път чрез изкуството? То е задължително условие, според мен. Първо, за да се отдадеш на това ирационално деяние, каквото е изкуството във всичките му форми, означава да го обичаш. И то обречено. Не така режисирана любов, а нещо като обреченост. Любовта, според мен, е част от смисъла на това, че празнуваме Деня на будителите. Какво будим всъщност? Трите стълба бих казал, на човекознанието, които се съдържат в думите вяра, надежда и любов. А в изкуството и чрез изкуството любовта е ключова дума. Както за правещия, така и за приемащия, защото много лесно хората могат да кажат, това не ме интересува. И ако искаш наистина да разбереш нещо, трябва да го обичаш.